Броени дни след като младите ентусиасти боядисаха в бяло една от стените над каскадите в новия център на Смолян, за да е готова за рисуване на графити стенопис, я завариха отново надраскана. Отново е изрисувано, но както и сега може би оператор като завърти, виждате колко млади хора са дошли. И отново ще възстановим всичко както си беше, тъй като наистина нашето намерение да си направим стенописите, като подчертавам, всеки млад творец ще има възможност да се изяви. Действително, цяла група младежи отново се зае да възстанови белотата на стената. Сред тях беше и Мария. Аз съм тук, защото искам да създам нещо, което да покаже красотата на нашия град, разбира се. И поради тази причина аз реших да се включа в тази инициатива. Младежите срещат подкрепата на община Смолян, откъдето им обещали видеонаблюдение. Смятаме да сложим видеонаблюдение, смятаме сега да поставим вече осветление, тъй като, както знаете, там където е тъмно, там са най-проблемните точки в града. Одобрен е и проектът на Сдружението за стенописа. Той ще изобразява мечка и лице на жена, символизиращи връзката с природата.